Александър, Александър Николов, е музикален продуцент и един от основателите на немско-американския музикален лейбъл Splendid Sounds Records. Той е продуцирал десетки песни и ремикси за международни изпълнители, издавани от Universal Music, Cherry Tree Records, Interscope и много други. Александър е роден на 13 юни 1987 година в София. Учи музика, пеене и актьорско майсторство още от 5 годишна възраст. На 6 години той изпълнява първата си солова песен по БНТ заедно с вокална група Радио Деца. През 1996 заедно с баща си, оперния певец Георги Николов, се премества да живее в Германия, където продължава да се изявява на сцената на Държавен театър в град Олденбург в оперни, театрални и музикални произведения. По време на следването си в Берлин, Алек, заедно с Джонатан Вермелинг, основава електропоп групата Splendid Sounds. През 2009 първият съвместен албум Scream излиза на немския пазар. Следват участие в едни от най-реномираните клубове в Берлин. Преди заминаването си за Нью-Йорк, където Александър живее от 2009 година, той прави ремикс на френския Star Academy финалист Джереми Амелин по поръчка на френския лейбъл Excite Records. Александър се изявява като диджей и мюзик перформер в многобройни и престижни нощни клубове. През 2011 Александър и Джонатан създават лейбъла Splendid Sounds Records, чрез който се реализира последния албум на немската звезда Оскар Лоя, познати извън Германия с участието си на финала на Евровизия 2009. Алек е написал музика и аранжимент на 10 от песните му в последният албум Beast. Представяйки първия си самостоятелен сингъл Your Dream в клубовете на Манхатън, Александър се запознава с едни от най-авангардните хора на изкуството и перформанса. Благодарение на личните си контакти с изявени дизайнери и стилисти от модния бранш, става възможно осъществяването на видеоклипа към Creature in Me. Успехът на песента кара музикалните продуценти на New York Music Festival и New Music Seminar да поканят Александър да открие престижния фестивал през месец юни 2012 година. Александър е първият български изпълнител пял на този форум. През октомври 2012 излезе новият сингъл I Adore You, чийто видеоклип е заснет в Нью-Йорк и бе представен официално и на публиката в България.